Здравейте, вие сте казали докторе, защо? Намираме снимките на миняването в град Солума Горе. До мен е доктор Марк Ганев. Докторе, защо? Колко път сега пликата? Вижте ги само, погледайте, вижте сега колко са грозни. Добре, допитаме този магарки друг. Докторе, какъв трябва ли човек, за да практикува тази професия? Човек, преди всичко... Трябва да реагира светкавично на всяка ситуация. Това е много важно. Това е нашият най-тежък пациент. Покажете ли го, къде е? Покажете ли го. И как се казваш? Кажи го. Спокойно, моето момче, няма нищо, няма. Господи, колко е да снимат с брата си, ще изчупим това! Не то! Спри да снимаш, бе! Спри да снимаш, ще изчупим това! Спри да снимаш, бе! Снима, бе! Спри да снимаш! Жимо да спре! Жимо да спре! Не, леко е! Току-що видяхте, не е истина. Всяка връзка с тази събития е случайна. Майко, с какви животи сме дошли? Добре, какво ли става? Той добре ли сте? Спри да снимаш. Махни тази камера тук. Махни камерата.